Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, което означава само едно, че е 19.00. Много се радвам да ви видя, уважаеми зрители. Както знаете, днес е сряда, което означава, че съм се зализал много грозно. Но това е дело на фризьора. Тъй, че ще го убивам. Отмъщението на фризьора във втора част. Време е да ви кажа, че Gplay TV стартира. Поредният си епизод е пълен със супер интересни неща. Тук до мен естествено е Мария. Може ли да я покажем? Кома направи ти, човек? По-хубавата Мария. По-хубавата Мария. Добре. Ти ми го каза вече. Добре. Както знаете, стараем се всяка сряда да ви поднасяме най-доброто от гейминга, независимо той дали е e-sport или е casual гейминг. Така сме направили днес. Да. Освен, че ще си говорим за гейминг, ще ви сервираме една много солидна порция анимес. Да. Аниме. Аниме. Оу, малко ти изнах аз. Малко ти изнах аз, уважаеми зрители, точно какво искаме да ви сервираме. Мале, сега ако някой е схванал. Да, направо му давам 5 лева. Тук е момента да кажа, че днес, само да си погледна програмата, освен че си говорим за Aniplay, това много яко събитие, което се случи в Sofia Event Center. Дани ни е подготвил поредната мега готина настолна игра, която вие ще видите. Освен това, имаме много интервюта. Едно от тях е с супер интересния Слави, който работи за Bandai Namco. Да, и имал специален щанд, на смисъл с конзоли на Dark Souls 3. Така, да, че... не искам да говорим за Dark Souls 3, братле. Да, ти кажа, че вече изтръпваш. Трепера, разбираш колко е скандална тази игра. Да. Естествено, веднага след това Стак ще влезе много остро с един двубой между Sleep, между Hibernate и Shutdown, което са трите варианта, които вие може да... Да, това са ми трите състояния, след като ям. Да, да. Примерно... Зависи колко съм ял. Да, освен това, пък... Но Тенкс отново е влезнал с супер интересна тема, на която се е подготвил и днес ще се постараем да не го прекъсваме. Да, 10-те най-големи вируса. Да, 10-те най-големи вируса. Веднага пък след това пак ще, има интервю и разбира се редовните League of Legends и Counter-Strike сегменти. Ще си поговорим за много яки неща в Counter-Strike, ти знаеш много добре. И освен това, пичове, ще поговорим, тук ще бъде най-накрая и друг човек, който разбира от League of Legends, освен Диги, тук ще бъде и Смайл. Да, и освен... Аз съм едва Diamond 5 на 100 точки, демек една победа и съм Diamond 4. Но, какво да правиш? Няма значение. Тук е момента да кажа на всеки един от вас, уважаеми зрители, които ни гледате и най-вече на нашите събове. За тези от вас, които до момента са събнали нашия канал, след малко. Това е тая, която... Да, тихо. Този месец Gplay TV обича повече от всякога своите събове. Особено новите събове. Всеки нов съб на Gplay TV 1, уважаеми зрители, който събне от сега, 27 април, до края на май месец, ще получи абсолютно безплатно чаша Gplay. Може ли да я видиме? Ако Стаки ме чува в апаратната, Стаки... Донеси ми веднага чашката на Gplay TV, пичага. Искам такъв да се фръцне. Да, искам да се фръцне. Да видите тази страхотна чашка, която е супер готина. А пък за събовете, които вече са ни събнали, уважаеми зрители, знаете, че вие може да влизате абсолютно безплатно на нашите ивенти, което тук ми подсказва... Искаш да кажеш, че имаме ивент скоро? Да, искам да кажа, че Gplay TV организира поредният си ивент, който ще се случи през лятото. Искаш да кажеш юни месец или юни? Да, искам да кажа юни месец. Юни, ама края на юни месец. Когато е супер топло и е супер готино и е супер приятно, тогава ще взривим света. Можете да оставите с етикал. Турнир. Аз само се протегна извън кадър. По League of Legends, уважаеми зрители. Но за това ще си говорим малко повече. Ето такава чашка, уважаеми зрители. Ето сега моят колега Керхай ще... Който не прави абсолютно всичко в този студио. Да. В принцип той е човек, който прави две неща в живота си. Играе дявол и спи. И пие бира. Не, пие бира и прави всичко. Това са двете неща, които прави. Така, това е чашката, уважаеми зрители, която всеки един от нашите събове през май месец ще получи абсолютно безплатно. Аз май ще събвам. Да, и аз мисля да събна. Другото готино нещо, уважаеми зрители, е тази колонка Creative Movo Mini. Ето вижте. Днес ще видите доста подробно ревю на нея,
Да. На Стаки. Доста подробно. Да, доста подробно. Аз Стаки и Мит сме направили доста готино ревю на колонките. Може да ги видите тук и на нашата маса. Но, брат, толкова много неща имам че направо е скандал. Само да кажа, че имате възможност да спечелите една от тези колонки. Да. Да го случи това нещо днеска в преданието, трябва да влезете, да има пиннат пост на нашата Facebook страница, трябва да лайкнете, да шернете и участвате директно в на спечелването на тази колонка, която между другото е бас радиатор, каквото и да означава това. Да, има бас радиатор. Да. Наградата ще бъде изтеглена в вирус сегмента с No Thanks. Чай, сега направо ще демонстрираме на хората как се случат нещата. Ама искам нещо за душата. Няма за душата да пускам нищо. Искам, ама толкова за душата. Колко човека не гледа? Колко човека не гледа? Значи той заслужава поне едно мили китич. Поне едно. Няма споко. Хайде бе, бате. Creative Move Mini, ето. Брат, чай да ни изтърва, че тя е много трепера. Конектнахме се. Конектнахме се, да, уважаеми зрители, пускам си Spotify-а. Благодарение на нашия зрител, който ми даде един месец безплатен премиум. И какво сега не слушаш рекламките? Да, ех, много сцепена работа, баци. Ето тук отивам на Your Music, отивам на плейлистата Миш-Маш. Той малката топалка, не? Да, тук има всичко, бате, без поп-фолк, бадове. Ага. Да, и пускаме... Какво да ви пуснаме? Fuck this. Добре, е тази песен. А? Нацепваш се? Нацепвам се много, брат. А представя си ги пуснем и четирите едновременно. Не. Чуйте се. Направо да избухваме. Добре. Много, много свири колонката. Брат, не сте много свири. Много свири, много е добра. Тъй, че мога да я спечелите и най-якото е... подробно ще разберете в ревюто. Има време. Тоест, абсолютно набързо пак минаваме. Добре дошли. Правим ивент края на юни месец, на който ще има турнир по League of Legends. Опа, забравих да кажа, ще имаме турнири по Mortal Kombat. А нещо с карти няма ли да има? Може да има и нещо с карти, не знам, те излизат нови пачове днеска. Ми да, аз още не съм снощи... си карти. Да, тъй че ще има и карти. Ще има и нещо много интересно, нещо абсолютно ново предизвикателство. Сега е момента да го обявиме. Да, ще има игра, която никога не сме правили турнир на нея. Да, никога не сме правили турнир на нея, а е доста голяма. Да. Формата е 7 срещу 7. Да, повече няма да издавам. Затова гледайте следващото ни предаване, където тук на гости ще ни бъде организатора на събитието, на което ние ще гостуваме. Но... Нищо повече. Нищо повече няма да кажем поне за сега. Освен това, може да спомните колонката Creative Move Mini, а всеки съб ще получи, през май месец всеки съб ще получи една чашка. Всеки съб на нашия канал, естествено. Gplay TV 1. Да. Така, обаче е време, Мит, извинявай, да се върнем. Тоест мъсе. Добре. Смъсе! Така, време е да преминем към обзора на седмицата, уважаеми зрители. Извиняйте, тази кърлца ваща ли е? Амчиня. Тя то где са влиза? Где е магарито? Добре, ако искаш аз да започна с първата новина. Да, време е, уважаеми зрители, да ви представя обзорът на седмицата или по-скоро най-интересното, което се служи. Се случи през последните 7 дни. Естествено, това ще дойде и ще излезе от устата на Мит. През последната седмица се служи следното нещо. Се служи ли? Да. Освен всички, които играят Hearthstone, всеки знае, че вчера вечерта излезе новия патч, The Old Gods, нови карти, нов мод и така нататък, но по-интересното е как можете да спечелите 15 безплатни пака за Hearthstone и за новия мод. Като единственото нещо, което трябва да направите е да логините с вашия акаунт, ще ви издават и несимпатични квестове и трябва да спечелите 7 игри на новия мод. И това е. Общо взето, освен всичко, в момента в който логнете ви дава 3 безплатни пака, само заради това, че сте готини. Да, че сте красиви. Аз се логнах. Да, и отделно от това, понеже новата мета в Hearthstone са картите богове, ви дава единия бог безплатно. Мойко! Така че, да,
Ще гледам в тази камера. Няма проблем. Просто нямам опит с новините. В смисъл не съм като Генка Шакиров. Абе, аз мога да намеря нашия канал, ако става, за да гледам чата. Говори, говори. Да продължаваме ли с следващата новина? Не, аз ще продължа следващата новина. Ами общо взето, не съм се отворил още паковете, обаче седя активно, хората в България страшно много се нацепва, страшно много пакове отварят, включително нашия бос. Така, да, Дон Брутар. Дон Брутар отваря тежко легендарен, така че аз му пожелавам да отвори да. Поне още. Не знам дали видяхте на неговата фейсбук страница, човека вече се затряскал мъжки. Да. Обаче оставяме Хърстона малко на страна и отиваме на Rocket League, където безплатният баскетболен мод вече е факт. Вече можете да играете баскетбол с коли ракети в Rocket League. Но яко, аз вчера гледах едно видео. Брат, мога с новия патч, освен баскетбола, пристига и възможността да запазвате реплеите по средата на мачовете, както и космическата Rocket Labs карта и поправка на някои бъгчета. Относно новият мод, топката подскача повече, полето е по-малко, а отбелязването на точки се изисква, нечовешки майсторлък. Кой играе Rocket League? What the fuck? Не ме убивайте, ако сте много. Детайлите са уникални, топката си сменя цвета в различните страни на корта, а пък колите скърцат като маратонки. Скърц. Това е толкова тъжно. Извинявайте. Чува се и слем дънк, когато някой от отборите отбележи. Модът се казва хупс и за момента е само 2-2. Безплатен е, но можете да платите за по-малко козметични предмети с пакет на NBA. Естествено, винаги може да платите за нещо. Естествено. Pay to win. Следващата новина. Искаш ли? Без любов между YouPorn и ESL. Защо ли? Да, аз или ти? Да, е ти. Добре. Реално се разрази един скандал последната една седмица и реално ESL баннаха отборите на YouPorn. В смисъл, които са спонсорирани от YouPorn, да, точно така, сайта за... За порно. За порно, точно така. Като ESL се обосновават с това, че е забранена рекламата на порнография в тяхната платформа и същевременно техния CSGO отбор и техния Dota отбор нямат право да участват. Които са спонсорирани от... Да. Чакай, спокойно. Но ми е секси гласове. Спокойно само, да, виж колко добре се чува, ама е много добре свирито таблиет. Защото ESL също се обосновават с това, че много от техните партньори имат много стриктни правилници, които са без наркотици, без алкохол и без порнография. Да, помежду, това е много, много тънък момент. Да, обаче има дали и други момент. Дали YouPorn се отключат? Ще... Да, той отбора се казва Team YP. Да, той не се казва YouPorn, реално смисъл. Той, че има една планина с забит меч там. Две планини. Не, мисълта ми е следната, че е много смешно, защото пък позволяват геймбълинг сайтове да се спонсорират отбора, което пък е по-кофти, защото всеки знае, че средната възраст в e-спорта е между 15, 16, 17 години, което е малко по-така, но няма значение. Затраскваме с следващата новина. Да, марава пичове ни казва Малдарак. Следващата новина, естествено, уважаеми зрители, означава, че май знаем името на новото Call of Duty заглавие. Май! Е, почти тук. Кой се интересува от това? Да, да. Май тази годишното заглавие от серията на Call of Duty ще се казва Call of Duty Infinity Warfare. Ако няма думата Warfare, заплюваме, бат. Наблюдателните геймери видяха заглавието в американския PlayStation Store за PlayStation 4 на върха на трендинг секцията. Разбира се, много бързо бе премахнато, но имаме скриншот, уважаеми зрители, който виждате. Вече не го виждате. А пък за други слухове казват, че следващата седмица от Infinity Ward официално ще споделят новината. Както вече знаем, играта ще е sci-fi много напред в бъдещето, което е отвратително тъпо, но от Activision все още не желаят да коментират слуховете около нея. Ние обаче продължаваме с следващата новина, която е Gearbox работят по Borderlands 3. Главният изпълнителен директор на компанията Ранди Пичфорд. Какво типично... име. Да, разкрив Twitter, че арт-директора на Battleborn Скот Кестър се мести към следващия Borderlands, което е мега яко за феновете на Borderlands. Между другото, аз имам няколко приятели, ето играят страшно много Borderlands. Ето и кремвирчето стана съб веднага. Да. И разработчиците от Gearbox планират да сложат Borderlands 3 изненади в Battleborn DLC. Което е, може би, тези DLC-та между другото много натоварват, но както и да е. Между времено Gearbox се подготвят да пуснат Battleborn следващия месец, като над 2 милиона са тествали бетата на играта. Така. Продължаваме напред, където идва следващата новина. Тя ни казва, че можете да играете на NES с модерен бежичен контролер. What the fuck, man?
Вече сме взели зададеност факта, че гейм контролерите са безжични. Но ако сте класик по сърце, може би имате Nintendo Entertainment System и кабел към контролера. 31 години по-късно проблемът е решен, уважаеми зрители. Производителят на контролери 8BitDo и Analog, благодаря на този човек, който е писал новините. Не съм аз. Да, знам. Аз съм по-добрата версия. Си партнират за ретро ресивър донгълче, което слагаме към порт на NES конзолата и работи с Bluetooth контролери. Nintendo Entertainment System означава съкращението на NES. По този начин можете да използвате бежичния контролер като тези на PlayStation 4, PlayStation 3, Wii Remote и така нататък. Да, ретро ресивъра струва едва $19.99. Да ти ги дам ли сега? Не. Или после ти? Не. О! О! И последната новина от нашите новини. Кажи ти. Едни много яки печаги подкараха CS1.6 на часовник. Да, точно така. Както споменахме миналата седмица, можете да играете CS1.6 на Android. Освен това, един гений го е тествал и на Android часовник и невероятното е, че развитието на технологиите и игра за компютър от 2000-та година е сега да вържеш просто часовника си и да подсъкаш малко класика. Да, само класика не е, че ако играете FPS нещо различно от мишка, значи сте ретард. Мисъл, обвисли брат, без компромис. Брат, знаеш колко степено изглежда? Actually. Брат. Брат, 1.6 все пак. Съсал, 1.6 на фурната ми го пуснеш. Изглежда добре, но да играеш. 1.6 на микроволновата ми го пуснеш. Там съм. Да, ще дупча на Dust 2 през стената. Да. Виждаш, на Dust 2. Или на Инферно, опа, чай, Инферно ми. И за това си говорим. Да. Значи, днес, уважаеми зрители, докато се пътувахме, защото ние с Мит пътуваме заедно към работата. Да, значи горе-долу ми отнема да стигна до работа, колкото от Велико Търново до София. Да, горе-долу. Нищо, че сме буквално на 3 км от студиото. И си коментирахме, всъщност това ще го коментираме по-дълго в CSGO сегмента, но просто установихме как в Valve софтуер взимат решение относно Counter-Strike. Събират се в една стая, докато си пият кафе. Тъмна стая, да. И не пият кафе, пият уиски. Не, те са ретарди, пият кафе. И пият това кафе, което е не е кафе, просто е кафява вода. Нали знаете ония хора, които влизат в една стая, един картоф им пада между ризата? От тия хора. Да, от тия хора. И реално казват, първата идея, която някой даде, дори на шега е такива, влизат, нали, се базикат и казват, искате ли махнем Инферно? И ония габен казва, да, що не, махаме го. Да, нещо, че на последните 8 мейджера е имало само два случая, в които Инферно не е била в мап пула на финал. Но, да, как но иде? За това ще поговорим повече. Да. Кога ще той иде No Tanks? No Tanks е тук. Той е сред нас. Програмата какво? Зинки, искам да те питам за headset HyperX Cloud 2 или Logitech G430 и да изчакам HyperX Cloud Revolver. Брат, Cloud Revolver ще е 249 лева. Ако можеш ти го позволиш? Да. Perfect. Аз днеска съм слушал на Revolver, смятам, че е да, доста добра слушалка. Но HyperX Cloud 2 е, лично според мен, една идея по-удобна от Logitech G430. Така, ще има изненади, казва Дон Брутар. Някой са въвле днес? Още да, кремвирша. Кремвирша? Да. Майко, значи кремвирш чаша. 6. Една чаша за този кремвирш. Да. А не, той не е кремвирш 6, ами просто е кремвирш с шестица на края. Да, той има специфичен начин, по който се чете никак, така че аз не искам да се намесвам. Няма да се намесваш. Да, точно. Така че, уважаеми зрители, ние продължаваме напред по програмата, където ни чака, разбира се, този мастерпис, автормувито от Let's Play Spring, който е дело на Midfilms, да си припомним отново и отново да ви кажем, че краят на юни месец ще правим ивент. Краят на юни месец отново Gplay TV се заема да спаси българския гейминг, да направи един фестивал, космополитен ивент, който да бъде както бутиков, така и народен. Който да бъде както фестивал, така и просто турнир. Да, просто си визуализирам думите. Представяш ли си го? Това само си представете това, ако сте гледали, примерно, Гладиатори, как дават там първият му бой от арената горе. Точно е такъв ивент подготвяме, в който наистина ще вкараме League of Legends, ще има конзоли, ще има... Hearthstone. Вече издавахме, ще има Hearthstone и една игра. Една много яка игра, която винаги е минавала някакси между капките, а реално има доста хора, които играят в България и най-накрая ще направим турнири по нея. Форматът там е 7 в 7, няма какво повече да ви подсказвам. Време е да продължим напред
в предаването, където ни очаква After Movie-то, а веднага след това ще си говорим какво пичове се случи на Aniplay. Едно супер яко събитие в Sofi Event Center, в което се събраха маса народ. Да, много и хора. И ще видим какво се случва. Какво се случва? Гледайте, какво се случва. Какво се случва? Сега.